Момчета там няма никакво значение какво ще хванем. Ако хванем права, той ще забие диагонал. Ако хванем диагонал, той ще забие права. Здравейте, аз съм Виктор Петров. Вие слушате Първо темпо. Hallo, ich bin Viktor Petrov und ihr hört erstes Tempo. Днешният ни гост е може би най-младия български треньор в чужбина. Той завършва Националната спортна академия, преминава през практика в немския Гранд Берлин Recycling Volleys, а по-настоящем е треньор на юношите до 18 години на този отбор. В следващите минути ще чуете как биха могли да бъдат спряни играчи като Сергей Тетюхин и Дмитрий Мусерски, защо Ерик Шоджи е едно от най-добрите лидера в света и защо понякога ползването на статистика може да е вредно, а не полезно. Дами и господа, Виктор Петров. На първо място ти благодаря, че прие поканата да бъдеш гост в нашия подкаст Първо темпо. И аз много благодаря за поканата. И понеже си завършил всъщност Националната спортна академия, първият ми въпрос е как оценяваш знанията, специално волейболните, които се предоставят в академията и намираш ли, че в някакъв аспект от гледна точка на обучението сме изостанали от съвременното развитие на волейбола? На първо място искам да кажа, че днес сега ми даде много добра основа и за което съм много благодарен на моя доцент Божилов. От гледна точка на материалите, определено малко са остарели от към база. В интернет няма толкова много разпространени неща в нашата платформа на НСА, доколкото беше по мое време. Но все пак в интернет пространството има достатъчно материал, който може да се използва. Но пък имаме страшно много достъп до тренировки, до други професори и, така да кажем, началните фундаменти, които дава НСА за един млад треньор са на високо ниво. Защото по начина, по който ни караха да мислим, беше по-интересното, което по този начин протичаше нашите уроци, нашите часове заедно. Не беше от сорта на здравейте, прочетете тази книга, вече сте треньори, но малко по-разчупен начин минаваха нашите часове. И смея да кажа, че много възможности ни предоставиха след това. Смея да кажа, че от време на време има неща, които си казваш, да, това може би трябва да е малко по-обновено, но в днешно време вече можеш да го намериш, стига да имаш желание навсякъде в интернет. Ти си ми споменавал, че използваш източници за обучение в интернет. Можеш ли да дадеш няколко примери в това отношение? Аз най-често се консултирам и най-често гледам AVCA, American Volleyball Coaches Association. Имат страхотни видеа в YouTube с много видове упражнения от сорта на защо да изпълняваш това упражнение, така в коя възрастова група, какво ти помага. Аз слушам много подкасти също, не само твоя, който е страхотен начин да се информират хората в България, но има и много други в Spotify. Да, това са горе-долу двете главни неща, с които, така да кажем, си запълвам времето, когато имам нужда от някакви нови материали. По-настоящем си треньор на една от юношеските формации на Berlin Recycling Volleys, които са шампион при мъжете на Германия за последните 4 години. Как стана връзката с тях и как започна да работиш там? Това е много интересно, защото аз имах практика от НСА точно и разбрах, че тя не е задължително да се направи в България. Затова реших да я изкарам в чужбина. Приятелката ми вече беше тук в Берлин. Отидохме заедно на един матч, където играха срещу Ресовия, Берлин Ресайтинг срещу Ресовия. Тогава беше Ники Пенчев все още там. Просто много ми хареса атмосферата в залата. Винаги над 3-4 хиляди души на клубно ниво, което е много за нашия спорт, хич не е малко. И просто едно станаха две, свързах числата и реших да се информирам дали има как да направя практика при тях. Оказа се, че има. Те не очакваха човек с волейболен бекграунд, който да учи като треньор. По този начин се свързаха нещата. Първо почнах при мъжете, после направих една пауза с други отбори във втора Бундеслига, в по-ниски лиги и след това се върна в школата. За равнището, ако говорим сравнение с Германия и България, не мога дълго да говоря за българските момчета, защото отдавна не съм ги виждал, не знам как се работи, не следя процесите толкова отблизо, защото просто няма как. Но това, което знам е, че тук концепцията
е малко по-различна, защото се базира повече на масовост. И когато има масовост, то със сигурност има и малко по-голям избор. И може би заради това по някакъв начин са малко по-напред от към юноши и от към юношеско развитие. Нали, да не говорим и че и, така да кажем, условията тук са на много по-високо ниво. От нищо не може да се оплаче човек. Дали ще е зала, дали ще са топки, всякакво оборудване, всякакви материали са налични дори и в едни много ниски лиги. В първи отбор в Берлин си работил заедно с Роберто Серниоти, който беше дълго време помощник треньор на Радостин Стойчев в Тренто. Какви идеи за играта изповядва той и намираш ли, че те имат пресечна точка с стила, които имат отборите водени от българин? Първо за Роберто, той е невероятен педантичен човек и методичен, взискателен. Със сигурност има пресечни точки, те работиха много време заедно, но доколкото съм чувал за Радостин Стойчев, не го познавам лично и не мога да твърдя какъв е той по характер и така нататък, как точно си води начина на тренировки, но определено тази педантичност, тази методичност, взискателност към състезателите, към всички процеси дори, не само към състезателите, е определено фигурира и при двамата. Роберто е и много огромен дата воли експерт, анализатор. Съответно, когато анализира мачовете си, той успява много добре да ги моделира и в тренировката си. Когато има противник, който има много добра блокада на 4, той прави по такъв начин тренировката, че ние да тренираме срещу добра блокада на 4, просто като един пример. Една страхотна симбиоза между идея, анализ и изпълнение на тренировките, както и много работа. Беше той един от първите, които влизаше в офиса и беше един от последните, които си тръгваше. И това даваше резултат, семпло е, но ако работиш повече от другия и ако е правилно, то неизбежно ще имаш повече резултати. Той имаше и мен, имаше и втория си треньор, тогава беше Коичиро Шимбо, японец, който също беше невероятен анализатор и също работеше неуморно. И по този начин той много добре ни вкара в тренировка, в потреба, като изпълнение на задачите в тренировка, дали ще е забиване, дали ще е работене с ливерото. Да, просто много добър е в използването и в менеджирането на ресурсите си. Преди време ми разказа една история, свързана с подготовката на един от мачовете на отбора на Берлин срещу Белогорие. Би ли разказал, тъй като ми се струва доста любопитно? Когато влязох в отбора, за мен доколкото чувах всичките анализи, защото правихме видео за всеки отбор по минимум 2 пъти. И на мен ми се струваше, че всеки състезател си има решение към него. И тогава разбрах, че наистина, колкото и на високо ниво да играят състезателите, те винаги имат някакви тенденции, които могат да бъдат по един или друг начин спряни или поне да се опита. Да, имахме матч в Шампионската лига срещу Белогорие. Тогава по-настоящем бяха в отбора Сергей Тетюхин, руската легенда, и все още действащия волейболист Дмитрий Мусерски, както и куп други невероятни волейболисти. Да кажем, че тия двамата са си една световна класа. Да, и преминавахме през всички елементи на играта, посрещане, атака и в един момент стигаш до атаката на отделните състезатели и на нашето листче пишеше примерно на него хващаме права, на него хващаме диагонал, при такава топка, при посрещане знак. И докато при Сергей Тетюхин просто седеше ръка на топката и викам, това па не може да е толкова семпло. Когато Роберто взе думата да обясним за Тетюхин и просто каза, че момчета, там няма никакво значение какво ще хванем. Ако хванем права, той ще забие диагонал. Ако хванем диагонал, той ще забие права. Така че преценявайте на момент и да видим какво ще става, което за мен беше много като един шамар, защото до сега никой не е преценявал, никой не е правил нищо в игра, което да е по този начин. Всичко беше доста методично. Но в крайна сметка той дори не дойде на мача, не пътува с Белогорие. Другата страна беше също и Мусерски. По същия начин минаха разговорите за неговата атака. Как да хванем, какво да хванем. Казаха, че няма никакво значение. Доколкото се консултираха тогава Лотман и Ерик Шоджи с техните колеги в Русия, тогава беше Макс Холт, който е играл срещу Мусерски. Той каза, че Мусерски, когато не вижда блок,
тендира към едно силно забиване към третия метър и по този начин евентуално можем да получим някакво докосване на топката и да продължим играта, но нищо дума не ставаше за директен активен блок срещу него да бъде спрян по някакъв начин. Това беше поне тогава, сега може да е различно, но въпреки това не вярвам. В крайна сметка Белогория ни победиха 3-1, беше страхотен матч. Това, нали, по един или друг начин малко проработи при Мусерски, но не до такава степен, че да бъде спрян напълно. Тоест да му се скача в последния момент. Ами да, горе-долу по този начин пробвахме, защото нашите центрове бяха тогава Люгов и Феликс Фишер. Мисля, че нареждането беше така, че Мусерски се падаше срещу Феликс, а Феликс Фишер е един по-нисък център, нали, бърз, но нисък. Точно по този начин го направихме. И той наистина докоса топката няколко пъти доста добре, но не толкова, че да е ефективно постоянно. То просто няма как на това високо ниво. Какво смяташ, че е влиянието на статистиката все пак и на анализа и доколко те оказват решително влияние за крайния изход на срещата? Аз смятам, че помага статистиката и анализа до толкова, доколкото може да се имплементира от състезателите от отбора. Ако говорим за най-високото ниво, със сигурност помага толкова, че правилната статистика може да спечели мачове. Когато имаш отбор обаче, който може да спазва тактическите указания и да има тактическа дисциплина и въпреки това техническия набор от елементите на играта, тогава със сигурност ти ще имаш много успешен сезон. Но, както сме си говорили с теб, има и отбори, които на по-ниско ниво искат да изпълняват тактически указания и статистика и анализ, но просто техническия набор все още не е на лице и там исках да ти разкажа една история, в която бях в много ниска лига треньор по заместване на един матч и бях с 13 годишните ни момчета, които играят в мъжката лига все пак. Те са U16. 13-14 годишни играем срещу друг мъжки отбор, но пак, нали, така да кажем, млади. И треньорката беше една от тези, които най-толкова енергична и вече показва и там ще се бием сервис. Те имаха проблем дори с подаването на фрибола от време на време. От време на време също се радваха, че топката просто минава от другата страна на сервис, а тя седеше и на всяко момче, на всеки сервис, показваше сега в 1, сега в 5. Това за мен е грешния начин да се използва статистиката, когато няма как да бъде изпълнена от отбора, който ръководиш. Но със сигурност смятам, че с малки крачки, ако отбора все още не е толкова тактически дисциплиниран, наистина може да се имплементира по някакъв начин. Да се почне от нека хванем права тук, нека на хайбол в защита стоим така. При анализ на противника, да кажем, посрещача в зона 6 никога не посреща добре от лявата му страна. С такива дребни неща винаги може да се започне, а вече с пълния набор от анализ препоръчвам да е на най-високото ниво. Тренирал си едно от най-качествените либера в света в Берлин, Ерик Шоджи. Какво според теб притежава и какво повече дава той от себе си, за да е един от най-добрите? Ерик е невероятен. Той е за мен в топ 3 в света все още. Кариерата му почна в Берлин Ресайклинг. Да, невероятно талантливо либеро, невероятно добре трениран, технически е толкова чист и толкова всяко движение просто е перфектно. Ако го сравним с Женя или с Заторски, с други добри либера, Ерик може би не е толкова бърз, не е толкова с такива рефлекси, но Ерик много компенсира с едно наистина правилно стоене на полето, правилно позициониране. Както казах, когато той докосне топката, той със сигурност има най-добрия контакт към нея. И какво го прави по-добър, бих казал, е, че тренировките му, той не спира да тренира, той винаги остава малко повече. Знае много добре в един момент, ако се прави тренировка за блокада, че той трябва да прави нещо друго и тогава ме взимаше мен и казваше, окей, сега тренираме, или ако Роберто е дал друго указание, ние тренираме защита или тренираме посрещане на друго поле. Работа беше неговата тайна, така да кажем, и желание. Той в полето беше със страхотен заряд, потикваше отбора към успешно изпълнение на други отделни елементи, като например наблюдаваше блокадата, казваше, окей, нали, тук трябва може би да затвориш малко повече, организираше страхотно посрещането и защитата. Просто той е едно от либерата, които знаеш, че не е просто той е бързия човек с различни екипи, ами
точно този дефанзивен специалист, който организира на много високо ниво и подкрепя състезателите, и точно такова либеро си струва да имаш в отбора. От към изпълнение на палса му отдолу, платформата му просто е невероятна. Имам чувството, че той може да посрещне 2 топки едновременно, когато си изпъне ръцете. Смея да кажа, че с неговото позитивно излъчване също е страшно заразително и с който и да играе, те се повеждат по неговото темпо. Сега в момента също го наблюдавам в Факел в Русия. В руското първенство хич не е лесно, както и самите руснаци от менталитет са малко по-корави, и въпреки това виждам, че той ги разчупва и че отбора му в момента има много, много успехи, играят страхотен волейбол с Егор Клюка и Волков. Да, наистина това за мен е Ерик. Последният ми въпрос е: кога смяташ, че би могъл да си готов да поемеш мъжки отбор, да кажем на високо равнище, и къде е голямата разлика между това да водиш мъже и юноши? Аз бих бил готов по всяко време да поема мъжки отбор, но с явния риск, че съм все още млад треньор, или както съм си говорил с други млади треньори, ние имаме още 10 години и тогава ще станем млади треньори в кръга на шегата. Аз имах и тази година вече оферта за втора Бундеслига мъже като първи треньор, но просто е един риск, който се поема и някой път не е толкова, така да кажем, оправдан този риск. Защото всичко може да се случи. Може с един състезател да не се разбереш, защото просто той е по-възрастен от тебе и си казва: той какво ще ми казва за волейбол, аз вече знам всичко. И оттам целият сезон може да е просто, дори да имаш добри тренировки, дори така да кажем, имаш добра визия или добра идея за играта, пак всичко може да отиде доста надолу. И за това за мен е хубаво да изчакам наистина най-доброто предложение, което бих получил. Да знам, че отбора, който би ми предложил това, е с добър стил на работа, с добра спортна култура и просто да е един оправдан риск. На другия въпрос, разликата между мъже и юноши, да си треньор на такива все още има доста да се изкусорява технически на юношите, и доколкото при мъжете вече много повече се отделя в тактически аспект на тренировката. Банално звучи, но и опита от мъжете да си играят 20 години волейбол и 5 години волейбол, със сигурност, нали, няма за какво да става въпрос, кое е по-напред, но от този опит да го щупя на малко по-малки частици е, че една гъвкавост при взимане на решения и погледа на играта. За мен това е опита, не само, нали, колко мача си изиграва, ами ти как виждаш играта. Юношите все още нямат този поглед и нямат този арсенал от решения, от действия, когато е 24 на 24, ще нападна винаги тази топка диагонал или така нататък. При мъжете е малко по-различно. Наистина, когато сега за първи път тренирам за толкова дълго време юноши, виждам, че те са също физически страхотни и толкова бързо учат. В рамките на седмици можем да усвоим нова тактика, дори нов начин на игра. Но да, гъвкавостта да се върнем към стара или да направим един хибрид между нещо друго много е трудно все още. Да, може би това е една от най-големите разлики.